Хора, този път съм аз Петрана Миркович. Петя съм, не съм Миркович. Рязанната съм. Този път ви поздравям с тази песен от моя име. Не от пеперутките. Ето е морето. О, е яка. Много добричка. Това е най-якото куче на света. Обаче вече много възрастна милата. Това куче е истинско куче, знаете. Въпреки, че е мопс или изглежда малко смешно, това е най-силното куче, което познавам на света. Имала съм немски овчарки, старонемски, ротвайлери. Обаче по-кораво куче от това не съм имала, честно ви казвам. Тя е истински боец. Обожавам небето. Мраза Мордор, защото винаги е затапено има облаци, защото е като вина. Не знам дали знаете. Sunrise, Sunshine, не знам как беше. Но както и да е, все е хубаво. Така че зяпайте, докато има откъде. Ето го е. Идва веднага и боец, бе. Истински боец. Пази ме тук от едни големи кучета. Както го гледате едно такова дребно, отива и скача. Скача на най-едрите. Луда работа. Къстопанката същото. Едно към мен. Ако ще е цела глутница да идва, то пак скача. Само е така, както го гледаш. Куцо или босо, и шантаво, и дърто вече, скача направо ще ги седе. Шантава работа, казах ви вече. Обожавам я тая малка мурка, душичка злата. Такъв непокист. Невероятен. И винаги в добра настроение, винаги усмихната, винаги. Чакайте да намъла. Че правя материали, трябва да се чувам.